Ти си. Браво, бе. Чакай да видиш, ела. Страшна мацка. Да, бе. Бе, да. Аз ти чудото, братко. Я ела. Е, тук застани между дървото и колата. Стоп. Чакай сега. Сега искам плавни движения. Повече ще хващам колите за тебе. Давай леко позиране. Стоп. Браво, бе. Чакай да загрееме сега и... Брутално. Ела сега. Да отидеме, само че там ще отидеме на по-светло. Няма ми се клипаш на душата, само стари неща качваме. Да, бе, верно, мани. Да, не, чакай. Дай сложи ги тия обувки. Ще ги държа. Така ли? Добре, аз ще го взема това. Еха, това ни е тук играта. Така, дай сега обаче малко по-надолу. Давай. Стоп. Давай към мене. Спри тука. Мале. Много добре. Я застани, ето плътно. Стоп, така. Ау! Давай, тук искам позиране, ама тежко. Точно е така. Много добре. Така ще дойде малко по-близо. Супер си. Това е браво. Продължавай така там. Дай ми сега така цял ръст. Супер. Браво. Погледни в камерата. Стоп. Лелески. С тебе нямаме пропуски. Ма няма как да имаме. Гледай. Това е полста. Супер. Погледни в камерата. Застани централно срещу мене. Това е страшно. Стоп. Браво. Браво. Аре бе, циркаджи. Макар че те не са виждали такова. Айде натам ще ходим. Ще разхода малко днеска. Я застани тук за малко. Точно е тук. Стоп. Обърни се към мене. Я да видим сега какво ще стане тук. Добре, гледай в камерата. Добре. Леле, гледай. Това е епик. Леле. Така, айде сега. Там горе-долу на жълтите павенца. Там долу. Да, супер си. Не, извинявай. Я там от пешеходната пътека срещу мене ще ходиш. Така, там. Супер, чакай сега. Спри там. Позиране. Така, точно, браво. Погледни в камерата. Супер си. Браво. Уникална. Стоп. Браво. Уникално. Уникално ли? Да. Чакай само на секунда да видя нещо. Я ме погледни. Позирай ми ето тук. Браво. Добре.
И стоп. Ха-ха, браво. Ево, имаме го. Ай сега да ходим до това да се... А? Имаме и колите. Да. Ай сега да ходим да се преоблечеме. Чакай така да не се отразявам аз. Сега те снимам цял ръст. Давай, ти си. Дай ми гръб малко. Стоп! Ела да видиш. Това беше много яко. Дай ми гръб. Уникално, браво. Дай ми са лице пак. И стоп. Това ще се много пускам на земята, да. Картинка. Я ела сега. Ето тук е така. Само да видя как ще е светлината. Стой така. Това ти играта. Това ти играта. Там искам да ми позираш. Ти си, давай. Стоп. Сега искам от тук. Дай ми гръб. Както си е така със сакото и ще вървиш надолу. Не. Тук застани. Сешис. Стоп. Чакай сега. Ето в тази поза, като ти кажа, тръгваш. Раз, два, три, ти си. Това е мега газарско, браво. Супер. Така махни ръката, браво. Дай ми гръбче. Много яко. Брутално. Много яко е. Ево. Не си защитка. Моля бе, за нищо бе. Riding down 285, summer nights, cruising, life's ills plague my mind, but I got dreams I'm pursuing, first class flights, you can catch me chilling.